Здравейте, здравейте! Добре дошли на кафе! Много хубав ден е днес, да ви кажа. Нося ви вода, виждам, че са ви празни чашите, така че ще мина да ви сипя и ще ви кажа защо. Днес е ден за хидратация. Криси, идвам към теб, ти си човек, който много малко пие вода. А е много важно, защото... И ти непрекъснато ме упоръжаваш. Направо се чуда как си толкова умна. Имайки предвид, че мозъка е основно вода и има нужда от много вода, а ти пиеш много малко вода и хищ не си мисли, че компоти, газирани напитки, безалкохолни и всякакви такива са вода. Чиста вода. Явно съм някакво изключение. Изключение си, Криси. Дори кафето дехидратира изключително много, по принцип. Когато пиеш кафе, двойно повече. Точно така, Евче, затова в Гърция, на твоето любимо място, винаги го сервират с вода. С вода. Защото днес за вас сервира Гала. Ех, че хубаво! Наистина ден на хидратацията и е много важно да пием вода. Сега пък лятото ни дехидратират много неща. Климатиците много изсушават, изхвърляме много вода. Въпреки че Юлка, зимата се дехидратираме повече, отколкото лятото, въпреки температурите. Не знам, с теб съм си говорил, ти кажеш, аз мога и зимата да се изпотя, което нали студено му е на човек, не знае как, но зимата губим повече течности, отколкото лято. Някак се усети, че IQ-то ми скочи мигновенно. Дай сега да го вдигнем малко. Много е важно. Само знаете, че преди известно време говорихме за деня на водата. Тогава мисля, че Илян разказа интересни факти, но само 1% от водата на Земята стига до нас. 97% са сладка, са солена вода, 2% са поледниците и само 1% е водата, която цялото човечество ползва. Така че хем да се хидратираме и да пием често, хем да я пазим. Измислих бизнес. Ще изнасям вода за Марс, Варна, Венера и разни други планети. Ама после ще го кажа. Добре. Много хубаво започнахме с хидратация. Хидратацията е важна, особено сутрин. Ти си донесла сладка вода, така много хубаво ни влиза. Казвам ви това, защото редом с кафето и с другите неща, така алкохола също дехидратира. Сега искам да ви разкажа за една индийска маймуна, която се казва Калуя, която е... Тя пие много ли? Не, тя пие много, ама не вода. Изключително виолентна. Оказва се, че е била собственост на един окулист, който почива. Той я е поил с твърд алкохол в продължение на 6 години. В момента, в който той си отива, тя хуква по улиците и започва да напада хора. Ранила е над 250 човека в китайския, в индийския щат Утар Прадеш. И съответно накрая успява да бъде заловена от местните власти, заведена е в зоологическа градина, където е продължила да бъде изключително агресивна и не е искала да яде зеленчуци. Оказва се, че въпросният предишен собственик окулист я е хранил с месо. Сега тя до края на живота си ще живее в един маймунски карцер, ще бъде в отделна клетка, за да помисли върху поведението. Тоест, искаш да кажеш, че тя е изпаднала в абстиненция и иска алкохол и заради това става толкова агресивна. Я не намирам някои прилики с тази маймуна. Не знам, аз само показвам какво твърди сайта DIRBG. А обаче, преди година-две, може би три, в дълбокия интернет много се въртеше едно изключително сладко клипче, което аз искам да припомня, защото така тематично е свързано. От Индия отиваме в саваната. А в саваната има един някакъв много хубав плод, който е доста сладък, големи плодове, те падат на земята и животните ги ядат. Обаче заради високата температура те ги ядат вече леко ферментирали. Да. И сега тук в това клипче ще видите маймуна, слон, жираф, Тимон и Пумба. Всички са се направили на животни. Ще ги видите. Изключително сладко е. Сега, ако може директно от саваната пък да се върнем в родната действителност, аз съм виждал... Той не може обаче дърпа плодове още. Тези клипчета трябва да се пускат на събирания на анонимните алкохолици, за да им действат терапевтично. Да, обаче в България аз съм виждал недоброжелателни такива ракио-производители, които след като сварят ракията и това, което остане там от джибрето, и го хвърлят на кокошки, на прасета, на такова, получават се същите такива неща, само че са сродни животински видове, да. Сладко е, просто е сладко, погледни. Добре, в деня на хидратацията да видим и дехидратацията. До какво води, точно така. Точно така. След като видяхме тези така приятно залисани, имаш така ли? Още нещо сладко. Добре, хайде. Искам да покажа едно куче, което гледа своята ветеринарка така, както аз ви гледам вас. И то ли е пинало? Не е пинало. То просто е любовно куче.
Виж го сега. Величката. Май наистина я харесва. Както виждате, нищо човешко не има чуждо и на животните. Гледай, и те могат да изпитват любов и то понякога по-силно от тази, която ние изпитваме. Абе, той изпитваме. Да не би да няма да му е сложена упойка, бе. Абе, не е сложена упойка. Най-голямата упойка в този живот е любовта. Така е, така е. Гала, позволи ми така да те погледам малко. Ми така хубаво ми наля тая водичка, че... Погледай ме днес, освен за хидратация и ден да виждаме света в розово. Вчера говорихме за розовите очила, така че слагайте ги и гледайте света в розово. Днес ние ще ви осигурим доста интерес. Щях да кажа розови теми, но то звучи по друг начин. Ето, луката е розов, много приятен. Да. Добре. И докато слагате розовите очила, нека все пак да кажем какъв е въпросът днес към нашите зрители, за да може да му отговарят. Кои са обичайните неща, за които се карате с половинката си? Хайде да видим. Обичайните? Обичайните, да. Добре. Може би битовизми повече, не знам, не знам. Добре. Ще видим за какво се караме с половинката си, четвъртинката си и всеки други. И с литера си. Да, но...